Може би това е най-трудната проповед, която трябва да изнеса. След такава загуба се отваря една огромна празнина в църквата ни. И съм сигурен, че всички ни боли. И сигурно в този момент най-предизвикателното нещо в умовете ни е, са въпросите. Въпросите, които изникват. Ако Бог е любов, защо? Защо се случи всичко това? Защо Бог го допуска? И сигурно в този момент очаквате отговор от мен, нали? Аз съм пастор и трябва да ви дам отговор. С риск да ви разочаровам, ще бъда честен към вас и ще ви кажа, че нямам отговор. Няма отговор на този въпрос, разберете. В този свят, в ситуацията, в която се намираме, в условията, в които живеем, отговор на въпроса защо, Господи, няма. И е жалко, че може би често в нашия живот ние като специалисти се опитваме да изнамерим отговори, които по никакъв начин не стигат до сърцето и които не отразяват реалността. Но това са отговори, с които можем много лесно да подведем много хора. Защото, знаете ли, повечето хора, които напускат църквата, не ги напускат заради доктрините на църквата. Да, има и такива, но те са редки случаи. Повечето хора, които напускат църквата, напускат, защото не разбират Бога. И нямат отговори или отговорите, които даваме, са отговори, които не задоволяват сърцето. Добре, обаче, как да се държим в една такава ситуация? Как всъщност да посрещнем един толкова труден, болезнен момент в живота си? В тази връзка бих искал днес да се опитаме да намерим отговора в един случай, в една история, дадена ни в Библията. Част от живота на Исус Христос. Предлагам ви да отворите своите Библии на Евангелието от Йоан и там 9 глава. Ще ви прочета от 1 до 7 стихове. И когато минаваше, видя един сляпороден човек. И учениците му го попитаха: Учителю, поради чий грях, негов или на родителите му, той се е родил сляп? Исус отговори: Нито поради негов грях, нито на родителите му, но за да се изявят в него Божиите дела. Ние трябва да вършим делата на този, който ме е пратил, докато е ден. Идва нощ, когато никой не може да работи. Докато аз съм в света, аз съм светлина на света. Като каза това, плю на земята, направи кал с плюнката си и намаза с кълта очите му. И му каза: Иди умий се в капалнята Силуам, което значи пратен. И така той отиде, уми се и си дойде у дома, прогледнал. Какво е първото нещо, което изпъква в тази история? Първото нещо, което някакси се откроява, е обичайното обяснение на страданието в Израилевият народ. И то е толкова просто, че не става леко на сърцето. Какво е обяснението? Щом се е случило нещо лошо, значи има причина за това. Значи има нещо. И днес много хора ще ви дадат такова обяснение. Спомните ли си приятелите на Йов, които отиват при Йов и му казват: Йов, ти не можеш да страдаш без причина. Щом си в това състояние, значи си толкова грешен, че Господ те наказва. Вижте, каква е картината на тези хора. Картината, която имат в ума си. Вижте колко е точна, колко е ясна, колко е разбираема. Ако има страдание, болест, ако има смърт, значи има грях. Две мнения по този въпрос няма. Няма какво толкова да умуваме, всичко е черно и бяло.
И по тази причина тези хора призовават Йов да се покая, нали така? Това е ситуацията и в нашия живот много често. На нас хората ни е тежко да живеем в свят, в който не можем да си обясним нещата. Свят, в който ние нямаме отговори. Как се чувствате, когато нямате отговори? Ами некомфортно е, нали? Някак си губим почва под краката си. Ние се страхуваме от объркването, което може да настъпи. От липсата на такива отговори. Искаме да си обясним всичко. И когато можем да обясним всичко, струва ни се, че ние ще живеем по-добре и по-лесно. Нали е така? Имаме отговор за всичко. И когато се случи, ей ти готовият отговор и нещата са ясни. Няма какво да се тормозиш. И тази вътрешна потребност, която ние имаме да отговорим, за да сме по-спокойни в живота си, знаете ли докъде ни води? Тази вътрешна потребност ражда една религиозна идеология. Тя не е само религиозна, но ражда религиозната идеология в живота ни, която ние сме свидетели тук в тази история. Ние срещаме тази идея и учениците живеят с тази религиозна идеология. Човекът е сляп. Защо? Много е просто. Той е грешен. Щом има проблем, значи си носи наказанието. Последицата. Един вярващ човек разказва как в началото на 80-те години на миналия век вярваща жена от църквата, медицински работник, изключително добра, посветена жена, заболява от рак. Открива я в четвъртата фаза вече, тази болест. Тя знае, че се отива. И тогава тя дава възможност цялата църква да се сбогува с нея. Хората идват на посещение, говорят си, молят се и се разделят. Виждат се за последно с нея. Идва един съсед, неин съсед, част от църквата. И знаете ли, застава пред нея и казва: сестро, знаеш ли защо умираш? Защото ядеш месо. Ти умираш, защото ядеш меса. Виждате ли? Така този човек се справя с неяснотите на ситуацията. И това е неговата философия, неговата религиозна рамка. Ако сестро не беше яла месо, щеш да живееш вечно, нали? Но понеже си яла, ти трябва да знаеш, че се отиваш. Но знаете ли кое е по-страшното? Страшното е, че когато хората прегърнем, не говоря за другите, всички сме в този кюб, в тази нагласа. Когато прегърнем тази проста идеология, която обяснява всичко, тя ни трансформира. И тя ни прави жестоки, кървосърдечни. Тя ни прави неспособни да виждаме другите. Такава идеология ожесточава сърцето. Всичко е ясно. Това е така, другото не е така. Това трябва, онова не трябва. И щом нагазиш в дадена среда, трябва да знаеш какво следва. И ти преставаш да се вълнуваш от болката, от нещастието на другите. Това не те засяга. Ти делиш света на праведни и нечестиви, на святи и несвяти, на мои и чужди, на наши и ваши. И вижте как този беден слепец от историята, към него няма никакво състрадание, а само презрение и осъждане. Вижте учениците. Учениците, които са виждали Исус неведнъж да отваря очи на слепите. И те минават край слепец. И вместо да мислят или да предложат на Исус и да му кажат: Исусе, ето един човек, на който можеш да помогнеш. Вижте какъв въпрос му задават. Поради чий грях този човек е в това състояние? Тоест, това е въпрос, който издава липсата на състрадание. Липсата на едно човешко отношение и разкрива едни ожесточени сърца. В тази история Исус се проявява като цар, като Господ, чието сърце е изпълнено с любов.
На фона на студенината, която заобикаля всички. Която се намира във всички около него. Това са хора, които спазват традициите, които изпълняват закона, които знаят всичко как се прави, които правят Пасхата по най-правилният начин. Но хора, в чието сърца няма място за съчувствие. Защо? Тяхната рамка е, щом някой страда, значи има причина. И когато този човек сега обаче, след като той е изцелен, вижте сега реакцията, когато този човек е изцелен от Исус, те не се радват. Напротив, те се опитват да вкарат случилото се в своята тясна, малка картина за света. И в 8, 9 и 10 стихове на 9 глава на Йоан четем, а съседите и онези, които преди го бяха виждали, че беше просек, питаха, не е ли този, който седеше и просеше? Едни казваха, той е. Други казваха, не е, но прилича на него. Той отвръщаше, аз съм. Тогава го попитаха, а как ти се отвориха очите? Тоест, виждате ли, разкажи ни как ти се отвориха очите. Те виждат слепеца прогледнал. И те не се радват за това, че той е прогледнал. Напротив, те тръгват да търсят отговор. Дай ни да изясним как се е случило всичко. Обясни ни. Защо? Защо го правят? Защото това не пасва на тяхната рамка. Защото това ги обърква. Защото в този момент те се чувстват безпомощно. Скъпи приятели, когато Господ влиза в човешкия живот, той не винаги влиза по начин, по който е желан. Много често, когато Бог влиза в живота на човека, той влиза по начин, по който е неочакван. И за жалост ние се губим. За жалост, поради това ние губим почва под краката си. И искаме обяснение от Бога. Една вярваща жена с тежък радикулит попада в неврологията. Лежи с огромни болки. Приета е там на обезболяващи, но тя е с болки и се моли, моли се на Бога, Бог да й помогне да отнеме тая болка. И докато се моли, в нейната стая една млада жена, която е близо до вратата, млада жена с проблем с сърцето, става много рязко от леглото, улюлява се и тази вярващата жена вижда как жената ще падне и забравяйки за своята болка, се скача за да я предпази. И в този момент тя не успява да удържи тежестта й и двете падат така, че вратата се отваря и те падат в коридора. И когато медицинската сестра идва и я вдига нашата сестра, тя става и казва, аз нямам вече болка. Това, за което се е молила се и то се случва. Нямам болките, които имах преди това. И знаете ли какво се случва? Това се разнася веднага в отделението и всички хора с сходни проблеми, като нейните, идват с един въпрос. И знаете ли какъв е въпросът? Кажи ни как падна. Как падна така, че спря да те боли? Знаете ли, това са нашите въпроси и към Бога. Понякога искаме от Бога с нашите начини, с нашите средства, Той да действа в живота ни. И така, както ние искаме. И когато Той идва от другата страна, не както очакваме или мислим, тогава ние му казваме, дай ни обяснение. Дай ни обяснение. Какво правиш? Как се получава така, че правиш нещо, което ние не разбираме? И хората, които питат слепеца как прогледна, те не питат, защото искат да помогнат, а просто да намерят успокоение за себе си. И когато те не намират обяснението, което търсят, те се обръщат към специалистите, към експертите. И следващата им крачка е да вземат този прогледнал вече човек и да го заведат къде? Водят го при експертите, при специалистите, при богословите, при фарисеите. И в 13 и 14 стихове четем, заведоха при фарисеите човека, който преди беше сляп,
а беше събота, когато Исус направи кал и му отвори очите. В събота не можеш да правиш кал. Как така хем ще нарушиш съботата, хем този човек ще прогледне. Разбирате ли какво става с цялата рамка, с цялата представа, с цялата идея за Бога? Те са в шок, те са в паника. Бог ли го изцели? Ако Бог го изцели, защо пък трябваше да се наруши съботата? Ако пък е нарушена събота, защо пък този човек е изцелен? И сега, кой е този, който го изцелява? Вижте ли, когато живееш в света на черно и бяло, когато целият ни живот е това може и това не може, ние искаме всичко да ни е разписано, всичко да е предсказуемо и тогава намираме комфорта. Нали? Тогава живеем комфортно и уютно. Знаем, да, Господи, вярвам, моля ти се, пазиш ме. Правя това, верен съм ти, благославяш ме. И това е рамката. И какво става, когато излезем от рамката? Какво става, когато животът ни няма как да пасне на това разбиране? И вижте сега, слепеца влиза с злом в техния живот. В събота му мажат очите с кал и той проклежда. Рамката им е разрушена. И тези хора смятат, че това не може да бъде човек от Бога. И в 16 стих, когато четем, затова някои от фарисеите казаха, този човек не е от Бога, защото не пази съботата. А други казаха, как може грешен човек да върши такива знамения, и възникна раздор помежду им. Знаете ли, тази история не поставя само въпроса за рамката. Тя поставя един много по-сериозен въпрос. Основен въпрос на вярата. Какъв е Бог? Кой е Бог? Играе ли Бог по нашите правила? Предсказуем ли е Бог в своите действия? Какъв е Той? Как Бог действа в света? Как можем да обясним действията Му в нашия живот и специално в случая с Жор? Нали сигурно този въпрос ви мъчи? И сигурен съм, че всички ние се задаваме този въпрос. Аз ще ви признавам, аз не съм го задавал. Но ще ви кажа след малко защо. Но този Бог, който влязал и разтършил живота на тези хора от основи, не ги устройвал, разбирате ли? Бог идва, но той не ги устройва. Оказва се неудобен за тях. За техните идеологии и рамки. Не знам, чели сте, брате Карамазови. Има една глава, Великият инквизитор. Представя Испания, 15 век. Иисус е там. И възкресява едно момиче. И е хвърлен в затвора заради това. И великият инквизитор идва при Исус и му задава въпроса. Защо си дошъл? Защо си дошъл? Ние сме си изградили нашето общество. Ние си имаме своята система на вяра. Ние си имаме своите традиции. Ние нямаме нужда от теб. Защо си дошъл и рушиш всичко? Защо обръщаш нещата с главата надолу? При нас всичко е функционално, всичко е ясно и е предсказуемо, а ти разваляш всичко. И вижте, бившият слепец казва за Исус, като го питат, кой е той? Какво казва той? Пророк е. Пророк е. И как ще е пророк? Ако те признаят, че е пророк, тогава наистина всичко се срутва. Цялата система, която са изградили, губи смисъл. И като реакция те викат родителите му, за да изпитат родителите му. Спомнете си как отговарят и родителите. Те вместо също да се радват, че синът им е прогледнал, те се чудят как да не излязат и те от рамката. Те се чудят как да не бъдат изхвърлени и изключени от синагогата.
с отговора, който ще дадат. Виждате ли, как тази идеология, тази рамка ни сковала. Но си мисля, че Исус прави нарочно всичко. Ще кажете защо. Можел ли е Исус да изцели слепеца с две думи? Ме той го е правил с другите. Спомните ли си слепия Вартимей? Правил ли е за Вартимей кал? Не. Защо тук той прави кал? Защо маже очите му? Защо действа по този начин и нарушава и съботата? В кавички, че нарушава, нали? Знаете ли защо? За да открие на тях, ама и на мен и на вас. За да ни открие, че Бог, когато са опаковали в своята удобна и разбираема картина, не е такъв. Че Бог е повече от това, което могат да си помислят за Него. И че Бог не действа така, както ние с вас му преначертаваме. А как е ние реагираме, брати и сестри, на Божиите действия в нашия живот? Точно тогава, когато нещата не се нареждат по нашата система, когато няма пито платено, когато няма Господи, направих, а сега ти ми отговори. Когато има точно обратното на това. Как реагираме? И ние се опитваме да анализираме, да търсим обяснение, за да бъде всичко разбираемо и предсказуемо, както преди. Ял си месо? Затова си боля. Слушали сте такива отговори, нали? И за жалост, сигурно ще ги чуем. Моля се да не ги дадем ние. Разбирате ли? Моля се по никакъв начин да не слушаме това. Готови ли сме Бог да влезе в живота ни и в живота на нашата църква? Защото аз съм сигурен, че и това, което се случва, Бог го допуска с цел. И Той влиза и в живота на църквата ни по някакъв начин. Не така, както сме свикнали. Не така, както искаме. Не така, както сме планирали за себе си. И сега ще трябва да се справяме и ние. По различен начин. И каква е реакцията ни? Готови ли сме да приемем това? Пастор разказва за една църква, която той е ръководил и много искал това да бъде църква на молитвата. И се опитал по какви ли не начини да предизвика хората да се молят. И не става, и не става, и не става. Един ден, казва той, в църквата ми влиза един човек, който е неуправляем. Влиза, едва ли не бърка си в носа, не слуша какво се говори, но в момента, в който на ума му дойде някаква мисъл и на всеслушание, пред всички той задава въпрос. И провокира църквата. И съответно казва, жените, които са около него, веднага скачат и почват да му отговарят на въпроса. И той почва още повече и става един скандал. И казва, той го правеше системно. И изпитваше удоволствие от това да провокира църквата ми по този начин. Един ден казва пастора, аз ги събрах и ги помолих. Когато този човек дойде, никой да не му отговаря. А нека когато го видя да започна да се молят. И те приемат съвета му. И пастора каза, когато го видях да влиза, аз веднага виждах как хората свеждат глави и започват да се молят. Той човек провокира и никой не му отговаря. Гневен, отива при пастора, хвърля му един вестник, пастора не го взема, съответно, и той не му отвръща. И той човек накрая заявява, аз повече няма да идвам във вашата църква. И пастора споделя. Това беше начинът моята църква да започне да се моли. Хората разбраха как да се молят. Аз ги опитах
опитвах по какъв ли не начин да ги предизвикам. Моят начин, моята картина, моят шаблон беше с проповеди, с мероприятия, с акции. Но ситуацията, която Бог допуска в църквата му, е нещо, което той никога не е предвидял. Това била една много неприятна опитност, но в крайна сметка това бил един урок и за него, и за цялата църква. Много често ние задаваме на Бога нашите равни, разбираеми, предсказуеми пътища и му казваме: Боже, ти трябва да минеш от тук. Ето това е начинът, по който реформацията в църквата ни, начинът, по който църквата ще порасне, начинът, по който църквата ще се построи, начинът, по който ще дойдат хората, ето ти нашия начин, ето ти нашия път. И лошото е, знаете ли, че много често, като му кажем: Господи, ето ти начина, ние си мислим, че ако това не стане така, както му кажем, Бог не му пука за нас. Разбирате, нали? Христос идва в Израилевото общество и те си имат разбирането как е Бог е длъжен да изглежда и да се държи с тях. И той не постъпва така. И като реакция те не го приемат. Не го приемат. В книгата Деяния на апостолите, 7 глава, Деяния на апостолите, 7 глава, 51 стих, четем края на проповедта на дякон Стефан. Твърдоглави и с необразено сърце и уши, вие винаги се противите на Святия Дух. Както правиха бащите ви, така правите и вие. Тоест, виждате ли, Исус не е прият не просто защото върши нещо нестандартно. Исус не е прият, защото това е съпротива срещу Святия Дух. Тоест, нещата са много по-дълбоко вътре в сърцето. И това противопоставяне, знаете ли, то се появява много често неосъзнато, без да знаем самите ние. Но знаете ли защо се получава? Защото вече ние сме си създали идоли, на които се покланяме в своя живот. И това са нещата, които застават между нас и Бога. За някой това могат да са парите, за някой това може да е здравето, за някой може да са точно тези религиозни идеологии. Тоест, системата на възприемане на света, в рамките на която ние се чувстваме уютно. И вижте, човекът вече не вярва в Бога. Не вярва на Бога. Той вярва в Бога, но не вярва на Бога. Той не му се доверява. Човекът цитира писанието, цитира духа на пророчеството с идеята да удря всички по главата с това, което цитира. Защото или ще станат като теб, или ще влязат в твоята рамка, или дяволите ги взели. Разбирате ли сега дилемата, пред която се изправяме? И цитирайки правилните текстове, тези хора мачкат всичко около себе си. Цитирайки духът на пророчеството, те използват текста, за да вкарат другия в рамката. И знаете ли как да се изпитаме? Първият показател за раждането на такова идолопоклонство в сърцето е, че това прави човека жесток. В името на истината, в името на истината той е готов да разстреля всеки един. Такива борци за истината съм срещал много. Те не се вълнуват от човека. Готови са заради това, което имат в главата си, да го отстранят от пътя си. И знаете ли, вторият белег за такава идеология е, че в рамките на собствената си система човекът няма нужда от Бога. Защото той си има предсказуем и точно определен религиозен живот. И точно тогава се ражда съпротивата срещу Святия Дух. И тази история ни показва
отношението на хората към действието на Святия Дух във вътрешността на сърцето. Нека сега съвсем накратко да прегледаме и как се държи изцеленият, сляпороденият мъж. Този човек, представете ли си, ако сте на неговото място? Този човек никой не е виждал Исус. Той не знае кой се приближава до него. Той не знае, че някой прави кал и усеща чак когато му мажат очите. И му казват, иди си умий в капалнята. Как вие бихте реагирали? Как бихте реагирали? Може би най-естественото да кажа, бе, ти подиграваш ли се с мене? Бе? Ти ми искаш да ме направиш за смях, бе? Защо трябва да отида да се изкъпя в капалнята? Не може ли просто да се изтрия кълта от очите? Защо е всичко това, което ми правиш? Защо? Обясни ми. Как тая кал ще ми подейства? Толкова ли лечебна слюнката ти? Защо е всичко това? Разбирате ли, забелязвате ли, че този човек се държи странно? Този сляпороден човек се подчинява на Исус, той му се доверява. Макар, че по-нормалното е той да задава въпроси. Не другите, виждащите. По-нормално е той да задава въпросите. Защото той няма основата на това, което Исус му предлага. Но вместо да задава въпроси, вместо да се инати, вместо да упорства, той покорно отива и се умива. Защо? Защото в неговото сърце действа Божия дух. Години наред този човек е слушал осъдителни слухове за себе си. Минувачите край него са тълкували неговото състояние и са представили причината, поради която той страда и която той самият той не е могъл да приеме. И точно в тази ситуация, когато, представете ли си какъв хаос е той, в каква неяснота и необяснимост на положението си, точно в този момент този човек развива смирение, проявява смирение. И знаете ли, винаги е така. Когато се окажем в точката на отчаянието, когато нямаме отговори и нашата картина за света се руши, когато ние не разбираме защо ни се случва нещо, когато в нашия или в живота на любимите ни хора настъпи ад и тъмнина и нищо ни е ни ясно, в този момент човек или се смирява, или се озлобява. Или приемаш фактите такива, каквито са, или се бунтуваш срещу всички и най-вече срещу Бога. И този слепец се смирява. И това е вестта за мен и за вас, брати и сестри. Когато на болката, на трудностите, на яснотата, на трагедиите, реагираме с смирение, тогава ние повлияваме на Божия дух. Всъщност, смирението ни отваря вратите за действието на Божия дух в нас. Забележете колко красиво е описано това в книгата Купнежът на вековете, Животът на Исус Христос, тази статия. Фарисеите не съзнаваха, че имат работа с друг, а не с обикновения човек, който беше сляп по рождение. Те не познаха този, срещу когото се бориха. Дълбоко в душата на слепеца изгря божествена светлина. Когато тези лицемери се опитваха да го накара да се усъмни, Бог му помагаше да покаже чрез енергичността и точността на отговорите си, че не може да бъде въвлечен. Това, което ви прочетох, е наистина много силно. Дълбоко в душата на слепеца
изгря божествена светлина. И поради това точно този човек, който никога не бил виждал Исус, никога не го бил виждал, и той не знаел кой е той, точно заради това този човек го познал чрез Святия Дух. И в 10 глава на Евангелието от Йоан вие ще прочетете как Исус Христос говори за добрия пастор и за овцете, които познават гласа му. Моите овце слушат гласа ми, нали? Си спомнете. Аз ги познавам и те ме познават. Моите овце следват това, което им казва. И виждате ли, познаването на гласа на пастиря се явява в резултат не на това, което знаем, не на това, което сме научили, а в резултат на слушането на Святия Дух в сърцето ни. И слепецът тръгва, защото Святия Дух му дава да разпознае гласът на пастиря. Той смирено приема кълта по очите си и се съгласява да намери капалната си лам, да отиде там сляп. Съгласява се да направи това, което Исус му казва. И знаете ли какво става с този човек? Вярата му расте. Той не знае защо го прави. Той не знае как действа всичко. Но той го следва с доверието на малко дете. И какво се случва с вярата на този човек? Ако прочетете историята, ще видите какво е изповедта, която той прави. Когато първоначално го питат, кой ти направи това? Спомните ли си какво отговаря? 11 стих казва, човекът наречен Исус. Първият отговор, който дава, човекът наречен Исус. След това в 17 стих, този човек, слепия, който проглежда, нарича Исус, вече пророк. След това в спора с фарисеите, те му казват, ти си негов ученик. Как си негов ученик, след като не си го виждал? И накрая, 35 до 38 стихове, когато Исус го среща, вижте какво се казва. Исус чу, че го изпъдили навън и като го намери му каза, ти вярваш ли в Божия син? Той отговори, а кой е той, Господи, за да вярва в него? Исус му казва, и си го видял? И който говори, с теб той е. А човекът каза, вярвам, Господи. И му се поклони. Ето виждате ли начинът, по който вярата на този човек расте. Когато, брати и сестри, се сблъскаме със скръпта, когато злото се стовари върху тези, които обичаме, когато виждаме, че праведните хора страдат, а нечестивите благоденстват, когато сърцето ни вие от болка и ние стенем и питаме, Господи, защо? А небето като че ли не отговаря. Всички тези ситуации на мрак, на неяснота, на безпътица, на безпомощност, когато сме дезориентирани и загубени, когато сърцето плаче с кървави сълзби и ни се струва, че няма утеха, знаете ли, това са моментите, в които Бог влиза в живота ни. Колкото и странно да звучи, именно това са най-силните ситуации в нашия живот. Именно това са моментите, в които Господ ни дава открит урок по вяра. Казвам го с пълното убеждение, че е така. Казвам го с разбирането, че най-силните уроци в живота си съм научил болката си. Но това са най-силните моменти на вярата в Бога. И си мисля за нас в този момент. Ако Господ действа така, не можем да го обясним. Но нашата работа не е да го обясним. Разбирате ли? И не да се захващаме с това. И не да ставаме следователи. И не да заставаме на съдийския престол и да казвам, това е така, защото е така. Това не е нашата работа.
Спомните си как апостол Петър се обръща към църквата в Първо Петрово послание, 5 глава и там 6 стих. Първо Петрово послание, 5 глава, 6 стих. Ох. Смирете се. Там се казваше така. Айде сега ще го се опитам да го видя, защото сякаш ми избяга текст. 5 глава, 6 стих. Може ли някой да го прочете? И те, смирете се под мощната ръка на Бога, за да ви възвиси своевременно. Смирете се под мощната ръка на Бога, за да ви възвиси своевременно. Тоест, този, който на болката, на страданието, на скръпта, на трагедията, на неяснотата, на неотговорените си въпроси, реагира с смирение, с търпение. Това е човекът, който позволява на Божия дух да направи в сърцето му нещо, което никой не може да направи. И това са обстоятелства, в които се ражда вяра. И ако Бог допуска всичко това в нашия живот, то е защото има цел за мен и за вас. Ние четем 9 глава, 4 стих. Ние трябва да вършим делата на този, който ми е пратил докле е ден и денощ, когато никой не може да работи. И си мислим, какво е делото на Христос? Как реагирате на този стих? Според този стих, какво е делото на Христос? Според нас, Христос да идва, да лекува, да помага. Да, и това е делото на светлината, но това е само на повърхността. Дълбокия смисъл на това, което Христос прави, е не просто един човек да прогледне. Дълбокия смисъл е, че този човек се спасява чрез вярата. Чрез смирението и отговора, който той дава на Исус Христос. Защото този човек прозрял и видял в Исус, в прашния скитник от Галилея, Месията, Спасителят на света, и паднал и му се поклонил. И тук това, което искам да обобщя и да споделя с вас. Най-великото, което Господ може да направи за мен и за вас в този живот, не е да ни даде безпроблемно съществуване. Не е да ни даде благословенията си, да няма болести, да няма страдания, да има всичко. И всичко да ни върви по мед и масло. Най-важното в този живот е Бог да ни даде вяра. Истинска вяра. Вяра, която го следва тогава, когато не го вижда. Вяра, която се държи за него тогава, когато не може да го обясни. Вяра, която не се отказва. Дори тогава, когато целият свят вика в ушите, не си струва. Това е най-голямото благословение. Защото без вяра не е възможно да угодим на Бога. Тъжното е, че много често тази вяра се ражда в такива обстоятелства, за жалост. Защото уроците ги учим по болезненият начин. Но е благословено. И знаете ли, може би и вие сте били в такова състояние, в което казваме: Господи, къде си? Господи, защо? Един човек, който познавам, преди години казваше, като видял Бога, такава сметка щял да му държи. Такива въпроси щял да му зададе. Друг близък му каза: като видиш Бога, ще се забравиш и въпросите. Кой си ти, че да му държиш сметка? Кой съм аз, че да му казвам, що постъпваш по този начин? Кой съм аз да му кажа, че ти не обичаш, щом аз страдам? Ми четя моята камбанария,
толкова ниска, че не виждам нищо. Че тя моята картина, която имам в главата си, е толкова малка и необхватна. Кой съм аз, че да му кажа това? Преди малко ви казах, че не съм задал този въпрос на Бога. Знаете ли защо? Защото много отдавна не го задал. Защото аз знам, че Бог знае какво прави. И защото знам, че Той знае защо допуска всичко. И когато дойде времето, Той ще обясни. И на мен, и на вас всичко. И тогава пак ще имаме повод да го славим. И пак ще имаме повод да му благодарим. Но сега този път, който ни води, трябва да разберем, че това е пътя, през който ние ще се научим на доверие. Пътя на смирението. Единственото, което ни остава, не е да дигаме гневно юмрук и да му се сърдим. Да се смирим. Защото този, който върви в пътя на смирението, на покаянието, на послушанието, той позволява на Божия дух да култивира вяра в него. Такава вяра, която прави сърцето виждащо. Благодарение на тази вяра, това виждащо сърце ще започне да вижда Бога там и по начин, който никога до сега не сме го виждали. И не сме и предполагали. Затова, приятелю, не питай защо. А продължи да вярваш. Дори и да не го виждаш. Не мисли и не търси кой е виновен. И не бързай да се огорчаваш. А се моли как с вяра можеш да продължиш напред. Дори и да не разбираш това, което се случва с теб. Защото дори и да не е тук, пред очите ни, Той е до нас. И най-хубавото е, че Той е до финала на нашия живот. За да превърне този финал в вечно начало. Дано Бог ни благослови с този дух. Дано Бог ни даде мъдростта. Дано Бог ни помогне да преживеем благословението на слепите, а не трагедията на виждащите. Така беше озаглавена нашата проповед. Дано Бог ни помогне да бъдем хора, които виждат. Виждат със сърцето си. И никой не е в състояние да ги обърне и да ги откаже от своя Спасител. От техния Спасител. Амин.